какво става, браточки? Здрасти. Да, the fuck. Не. Помислих, че ми бъгна бандикама. Това е моята кандидатура за браточките. Сигурно като ви изпратя на фейсбук страничата, ще видите, че съм ви пращал втора, която снимах шоубиес, но ми бъгна. Затова, когато ви я пратя, моля ви също ми кажете дали да я кача и в YouTube канала си. Ако искате, ще я кача. Добре, сега да започваме. Направо съм едно нещо, но бая сложничко. И това е нещо, и това е машина за безалкохолни. Както един алкохол и нещо безалкохолно. Нека да започнем. Сега това е машина, която уж трябва да ви пуска фанта такива работи, но всъщност ви пуска полшанки. Добра идея ще да бъде вместо безалкохолни тук да напиша какви са видовете полшанки. И нека да ви покажа какво представлява. Ето, примерно вода. Идваме тук. Заставаме тук и ето то ни пуска полшанка. Добре, и ето полшанката е Splash Potion, ставам Damage 2. Ето. Така, също имаме очички, ще ви покажа. Фанта. Между другото, само да ви кажа, имам премиум акаунт, но в момента не съм с него, ако това ви е въпроса. Иначе, по принцип имам, да, ето тук за Fire Resistance е фантата. И сега спрай ще ви покажа. Но идвам след секунда. Така, тук съм отново. Ето спрайт. Че вече ме лагва. Да, ето мятаме. Пум. Между другото ще да е яко, ако намеря такъв текстчър пак. Всъщност, между другото, аз бях намерил, гледах един текстчър пак, който мога да си направя кока-кола машина, но не. Чакай, покажа ви спрайта. Това ще го оставя за накрая. Чакай да се отдалеча да го щупя. Имаме и кока-кола. Извинявам се за лагът. Така като снимам с бандикам понякога. Potion of Strange. Да ги махнем. Лак. 7-Up. Това е едно безалкохолно, ако го знаят повечето. Potion Mod of Sweetness. Така. И последното биричка. Да го направим, хайде. И Potion of Invisibility. Добре. Между другото също тук добавил съм и LED да имаме. Фък. Чакам, стурме се, че натискам да вървя напред и вървя всъщност назаде. Ето. И ми мята LED да сложа в напитките. Фък. Стига толкова. Значи това да махнем. Както казах, ако искате да го кача, просто напишете, просто ми напишете там, когато ви го изпратя и го изгледате. Ето това представлява от Джаде. Тук като марка на коко, само че един вид по-така размазано. Ето го, тук са честовете с Invisibility, с всичко.